Ето готово. Вече сте в кадър. Мис Крепост. Белоградчишки скали. 2013. Ще стракате ли това? Руми! А, не с... Абе... Леле. Айде бе се! Още! На коляно, на пътя. Чакай, вече ще ти помогна. Чакай, сега идва. Айде, влезем сега на пътя. Чакай, Тони. Йеее! Да ви чуя всичките! Тони, бягай горе. Айде бе! Абе, вие къде сте бе? Айде, само вас ви няма. Аз правя клипа. Мис Крепост Белоградчишки скали 2013. Отгоре се посреща още малко отгоре. Come on. Клипчето продължава. Тук няма ли алтернативен маршрут? Така. Може, обаче на кълбо. Там е много яко. Нали? Къде там? Там виждаш ли къде е крепостта? Да, верно. Има стълбички и зад тия три скали влизаш и е много красиво. Да. Ма натам сте по-добре. Там да ни снима ни звънчето. Аз през цялото време ви снимам. Абе, добре. Гледай как подскачат смело по тия скали. Я пак. Come on. Сега или никога? Сега или никога? Раз, два, три. Добре, задръж и за снимка.